Имахме удоволствието да простреляме пушка Штайрманихер, калибър 308, без долен спирач. Върху нея сме монтирали термион, най-новия, XQ50, двойката, с иномаунт монтаж бърз за пикатини, който държи прострелка. Оръжието на 200 на 300 метра се представи повече от задоволително. Сега ще ви покажа мишената. Това е гонг с размери 20 на 20 метра. Дава перфектна група. Без никакъв проблем се поразява целта. Както и на 300 метра. В момента оръжието е пострелено с норма Bone Strike Extreme Long Range. Дава възможност за стрелба до 1230 метра. Боеприпасът остава до звуков. Много добро оръжие, много добър прибор. В това отвратително време, дъжд с променлив вятър, оръжието вижда перфектно целите, дори на 400 и на 500 метра. Това е прасе, метален гонг на разстояние 200 метра. Ето как се вижда с термион XQ50. А това е гонга, който стреляме на разстояние 300 метра. В много лошо време. Дъжд, променлив вятър. Както виждате, елементарно и бързо, дори на white hot, се открива животното, независимо къде е. Ако се използва Black Hot, топлите обекти стават бели. Изключително лесно меню. В момента сме направили и профили с натискане на бутона. В ляво може да се контролира контраст, светлосенки и профили. В момента имаме профил на 100 метра, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550. Това е простреляното оръжие с неговия балистичен профил в уреда. Както видяхте, даже имаме и опция. Това е глиган. Долната част на прасето. Ако я приемем за точка. Ето го, виждате. Долната част и гръбчето точно 200 метра, както ни е поставен гонг. Благодаря, приятен ден!